Mrs. Antonia Yocha, who is head of the cultural department of the City Council of Varna, and she will give a speech in the name of Varna Mayor, who is unfortunately not able to be here. Уважаеми гости, добре дошли във Варна, морската столица на България. Приемете искрените поздравления от името на кмета на града, господин Иван Попов. Dear guests, you are welcome to Varna, the taxi capital of Bulgaria, and please accept the greetings of the mayor of Varna, Mr. Иван Попов. За нас е чест да сме партньори в проекта Черно море, единствено многообразие в римската античност. It is an honor for our city to take part in this international project, Black Sea, Unity and Diversity during the Roman period. Убедени сме, че това е проектът, който е изключително значим, защото представя общото ни културно-историческо наследство от древността пред Европа днес. We are sure that this project is very important because it shows actually the progress of and the unity from the Roman period up to modern times in Europe. Това е проект, който ще задълбочи културното сътрудничество между страните в Черноморския регион. By no means this is a project which will strengthen the connection between the cities along the Black Sea coast. И ще развие към по-добро, разбира се, взаимоотношенията, партньорствата, комуникацията между културните институти, между нашите администрации на градовете участници в този проект.